Казвам се Антон Анастасов, майстор-ножар съм по майсторско свидетелство от 3-4 години, иначе се занимавам около 7-8 години с тази работа. От последните 3 години само с това. Прекратих всякакви други трудови ангажименти. С това си вада хляба, с това си правя кефа и така. Просто лека по лека, малко по малко, то видях, то не видях. Заинтересувах се, тръгнах по... Това беше преди ковидно време, по Сопот има един традиционен ножарски събор, началото на пролетта, Сопотския еснаф, и там се запалях главно. Нямам навика да спазвам традицията и като форма на ножа, и като технология. Правя това, което ми е в главата, което се получи. Тия дамасковите острията, които са композитните от различни видове стомани, си ги събирам от... Тук имам различни видове заготовки, различни видове стомани, редъги, ковашка заварка, и оттам се получават тия неща. Ковач е един магьосник, който от студеното желязо може да направи съответно завършено изделие. Ковачеството е един от занаятите, който се практикува почти във всяко населено място. Ако не е махала, ако няма 2-3 къщи, а село, то задължително си има ковач. И това е почти до наше време. Изключвам, разбира се, съвременността, но в миналото, когато селените, дори малките градчета, там имат нужда, те се занимават с земеделие, имат нужда някой да им наклепе мотиката, косата, лемежа на работо, съоръженията, с които те си служат, и затова във всяко населено място има ковач. Има възраждане на цялата история и като, както питахте преди малко, традиционни изделия, и като вече ножове, които са за ежедневна употреба, за ползване постоянно. Работи се с класическа нестабилизирана дървесина. Тя достатъчно красота има в нея, достатъчно форми, шарки, и комбинациите са безкрай. Има интерес. Проблемът е в законодателството на различните държави, от които идват. Не навсякъде е разрешено носенето свободно на такава вещ. По щата ужасни ограничения, нали? Не е като да си купиш сувенирче, магнит, нали, за хладилник или нещо подобно. Но който си има мерак, намира начин да си го вземе. От ковачеството обаче се пръкват много други занаяти, свързани с железарството. И кантарджийството, и кофарджийството, кофар, което ще рече не кофар, а катинар. В нашата експозиция има пеещи катинари. И оттам нататък всички знаем, че един ножар първо трябва да бъде ковач, а после да стигне до ножарския занаят, който пък изисква там съответни умения по кожарство, дърводелство и така нататък, ювелирство. Драмата на ножа е, че тази комбинация между естетика и функция. Общо взето не можеш да си правиш каквото си искаш. Накрая трябва да се получи нещо, което реже, което хем радва окото и добре пасва на ръката, хем да си върши работата, тъй като изделие, за което е направено. И тая комбинация
дава някакви ограничения, защото не можеш да правиш каквото си искаш. Трябва да внимаваш да не залиташ в разни извънземни форми, неудобни. Занаятчиите си служат с 5 материала, най-общо казано. Тъкан, дърво, желязо, глина и коша. Това са 5 материала, с които работят занаятчиите, и заради това тези умения, то не е навик, то не е просто знание, то се прилага, и тези умения, които владее съответния майстор в независимо от кой занаят, той затова се смята, че е живо съкровище, защото той се отличава, той всичко изработва с двете си ръце.